Уважаеми дами и господа, относно НДК, Софийски районен съд, естествено съдебната плата е Здравно министерство. Това, което мога да коментирам е общността на платените от 90-те години държавни служители, тези, които се останаха 90-те години държавни служители, същевременно платеното израстващо поколение от бизнес сектора 90-те години, подрасло след 2000-та година и се личи. Какво са казали българите преди 2006-2007 година, че можахте да млъкнете. Справям, че аз за жалост не успях 2008 година, но 2015 успях и не тази до година пак ще направя също. Просто личи колко сте алчно, лицемерни, неграмотни, виновни и да противоречите професионално. Не си е, че дължите това, което някои хора не им било неудобно. Изобщо ме интересува лабилните психи, на мен ми дължат много хора нещо, докато аз дължа много по-малко. Времено така се личи софиянец как е постъпил, както аз знам много добре, на шах, че продължавам да го начкам в нея. Всичко добро, но не се съобразявам с българите на такова ниво, защото пък те ще постъпят така с вас. Аз продължавам напред. Всичко добро от група Дава Медиа Радио, той най-добър от Нью-Йорк.